Аз съм... Бъгна ми се камерата, окей. Окей. И здравейте, хора, аз съм Божидар и днеска ще реагираме на антилопата. На антилопара. Секси, най-секси човека в света. И днеска ще разгледаме този кринджар. Но преди да започнем видеото, искам да целуна камерата. Спокойно, не съм я целунала. На сега. Разбира се, че няма как да реагираме на кринджава луна. И така, нека да реагираме на кървава луна, епизод 4. Така че, хора, ако искате още видеа, може да се обудим на този канал. Нека да почваме. Само да ви кажа, че това не е за малки деца. Тези видеоклипове в този канал. Малите са деца. Окей. Така. What? Защо няма звук? Къде е баща ми? Няма го. Никой ли не ти каза? Мир на праха. Да ми каже какво? Баща ти прочи. Преди приятели. Да, бе, не се чува това. Така се чува. Мир на праха. Мир на праха. Неща! Преди годините. О, почва боя! Мъжа падна! Жената го преби. Помяр! Ние те приютихме! Това ми Мерси. остана шивания ти дом! За което съм ви безкрайно благодарен. Борис беше... Даже не споменава името му! Чудовище! Поне в едно съм сигурен. За толкова време не можа да те научи на обноски. Оу! Насрах! Видяхте ли го това Адам? Какво направи? Това и направи в газа. Нека да придържавам. Това е достатъчно, Лео. Направих това, което ти не успя за толкова време. Не можеш да ми се сърдиш. Ти уби баща ми! Слушай, момиче. Или приемаш и продължаваш напред. Или няма ми оставиш друг избор. Ти си избираш. Ти се избираш. Ти не стой там. Ела си я прибереш. Ти се прибери сам. Оу, новото интро. Така е седно. За сега виждаме това. Воу. Антилопър. Вкарваш най-секси тиктокърката и Ама разбира се, че и Ива ще се появи. Защо сте поканили това дъно на човешката еволюция? Йоан Петър! Мразят. Какво ми намигаш в пръст? Ето го Адам, който изрита момиче в газа. Ето е Елис. Рандъм.
в антилопа, бе. Гледаш да пасеш трева ли? Какво да не видя сянката? Ау! А не! Не ми казвайте, че го застреляхте в топките. Не ми казвайте! Всъщност, що не? Той без това го застижава сексуалния идиот. За път май научихме доста. Здравей, кученце. Та е права, че е куче. Много ли ви е забавно? Много. Наистина много ми е забавно. Липсваше ни. Аби аз викам да закривам Не, с брат. това, защото ти без Не, тази- кринджа не спира в този сериал. С удоволствие. Кринджа не спира. Чувате ли? Бе? Ей, се да се сбиеш. Той би баща ми, Джо. Да му благодаря ли? Стела, той беше толкова Преби важен го, за мен, кучето. колкото за теб. Да, Стела. Никога повече няма да те оставя сама. Точно сега ми трябваше ми звъни еконт. Хора, спря записа, защото ми звъна еконт. Мамка. Най-малкият ми проблем в момента е. Не успях да го спася. Разрави се, бе, Рево! Той беше прекрасен лидер. Те кринджа не спира в този Помните сериал, ли бе. как преди години на тия баламурници им открадна всичките каравани и остави им само един мотор? Нямам друг избор. Със сигурност този сериал не ме кара да взема пистолет и да застрелям в устата, докато ям чипс. Нали? Не ме кара точно това. Трябва да го убия. Стел, нещата изобщо не са на твоя страна. Ти не си на негова страна. Никога! Просто нямам друг избор, Луна. Ще намерим решение. Винаги го правим. Даже моите сериали са по-добри от този. Искам да отидете в канала Ладеви и да видите моите сериали. Моите сериали са по-добри от тези двудайки на обществото. Така че да. Бате, мишката ми да работи. Искам да го видя, Джо. Добре. Вчера няколко подземни организации са получили ето тази честитка. Издирвате за предателство. Абе, тези еконт са много досадни. Да знаеш, че много браза те в този момент. И Разрави се, бе, мранкало. До кога ще продължаваш да ги правиш тези неща, Радо? Ако не те бях Никаква идея, проследила, буквално. сега щеш да си Абе, мъртъв. стана. Студен, че си вземаш между другото, това с проследяването е много интересно. Как го направи? Драйва с записите ни. Проследяващо устройство. И аз. Ще те проследа с Еми, тебе. квит сме. Искаш ли сигурност? Аз ще я дам. Знаех си, че Теодор ти е доставчик. Много си досетлива. Помогни ми да го разкрия. До кога ще продължаваш да се правиш на мафиот? Кой ще разкриеш тебе? Някой. Кой ще разкриеш? Извинете, има малко правописни грешки в речника. Докато най-накрая наистина. Хора, между другото, знам, че всяка събота в 10 часа излиза някакъв нов епизод и той е на лайв. Затова ще има видео. Как реагираме на кринджава луна. Точно така. Е, така ще ме гледате. Виж, Радо,
Готова съм на всичко за това приятелство. И наистина съм направила много. Но докато Абе, всъщност... Ти си кринджава! продължаваш да действаш без да мислиш, няма как всеки път да ти спасявам задника. Какво е това, бе? Зомби, мравка, пицата. Абе, И между другото, свършваме реакцията с кринджава луна, защото намерих вторите най-кринджави ютубъри и са пуснали някакъв сериал. И слушайте ли сега? Зомби в мравка. Абе, картинката малко ми заприличва на днешния филм, който гледах, но му забравих името. Тъпо. Некъв страшен филм, където трима идиота убиват някакви хора. Аре бе, интернет йот ли? Ще чакам! Добре, хора, продължаваме с... не. Абе, това кога е направено? Я го видя. Преди 8 часа, окей. Абе, къде ми скочи от миналия епизод? Ето. Така ще ми е по-удобно. Малко няма виждате. Къде да ме... виждате. Защо това е по-кринч от кринджава луна? Ако мога да попитам. Защо? Добре. Браво, Сандев и Стел и Крис. Много кринджов сериал създадохте. Бихте рекордите в България на кринджост. Ще ви го върна. Даже моите сериали не са толкова кринджави от вашите. И разбира се, хора, имаме филм, който дори не знам кога ще го снимам. Така че, хора, очаквайте след 1 година филм. Ама не казват, че ще седна по този начин. Добре, няма да реагираме на целият сериал. Да връщаме се към кринджева луна. Да. Добре, това е по-кринджево от всичко. Еми така, хора, като шибания сериал не ми... Забравих си репликата. Чакай. Мамка му, забравих си репликата. Този кринчов сериал не ми зарежда. И затова няма да го гледаме повече. Но! Да. И очаквайте утре кринчевата песен на Лилия Начкова и Иван Кучето.
Ах така хора, аз бях Божидар, довиждане и до следващия път.